Здравейте, пича, аз съм Дебатълв и в момента снимам четвърти епизод на поредицата ми от Matches. И да, ето това е този матч, който се представих доста добре. Поне според мен, нека погледнах скорборда, не помня точно как го играх. Като цяло, но явно съм се представил добре, защото имам 10 MVP там. Да и малко погледнах. И да. Тук малко армъпа си играхме. Разправяхме с един приятел, си говорихме. Тук само този снегела трябва да стреля, фликва ми изнасям. Да, тук си говорихме с Blue по Skype и с тоя Frostfire Good Play. Той беше в конферентния разговор. И така, тук почваме. И ние, както винаги, отиваме с шорт с Blue. Тук взимам първия и сега и втория май взимах. Не, втория му оправи. Този първи рунд го губим. Да, имам МК Nitro, трейдвам я, зависи какво им предложите. Можете да ми предлагате оферти на Steam. Приемам, нали. Тая МК мога да я дам главно за друга МК. Но зависи. Зависи вече от вашата оферта. И така, и тук ги ядем. Буквално ги ядем и аз имам Atomic Alloy. Така. Тук те плантват Б. И той врата ме убива май. Или как беше? Да, убивах го. Да, не знам. То матч сещам се, но нали, да ви кажа, че го знам, не. Тук веднага извиках момчетата ми хелпват. Убих двама или трима. Не, един съм убил. Да, аз по принцип, когато имам смолк, по принцип смолквам мид от CT спаун. И да, тук ме извикаха да хелпвам. И този просто го захвах на място. И му взех пинг да падам. Иначе АВП пинг да пад и му го гепах. Това не знам как го убих. Беше интересен кил. Може би те ми казаха, че в смолка и аз просто пришутнах. Просто си го рано шутвах и взех, че го убих. Тоя и мисля, че взимам и четвърти кил. Не, той ми го убиват. Ето тук в една, че го уби. Не, 4 кила направих. Може. И да, доста интересен матч стана. Малко успорвам. Накрая почна, когато сменихме отборите, ни настигнаха малко. И да, този не го видях как мина. Чакай сега, нали, изненадаха ме и така, и те сега моите тимейтове ми казват мид, нали, аз убивам един шорт и ми казват, че отиват Б. И отиваме, нали, да помагаме. Той рунд го губим. Убивам последния, но бомбата гърми. Просто беше малко тъпа работа, ама какво се прави. Тук 1, 2 и да, това бяха килата за торрент. Вау, много пари сме имали. Тук нищо не направи горе-долу. Убих двама ли, трима ли, ма правиха с граната. Този и то сега ме убива.
Да, точно така. Бих трима и ме оправиха след това. И вече като видях, че той умира, вече ми е ясно те къде са. Ей тоя! Там пада в пит и мре. Това беше много един от най-красивите ми изстрели с АВП. Ей, мразя им като има мене ми в пит. Не мога просто да ги... Трудно ми е да игра, когато имам срещу мене има енемита в пит. Така, той ме гърби. А не, what? Да, тук отивам за бомбата и ги избивам всичките. Да си проправя път. Тук си взимам си ламинатет, си пушкаме лунки. Пак няма никой. Много интересно ми беше. Защо никой не пази ато. Те всички отиват на мид, на бън. Но никой няма А. И ето тук вече има дълга поредица от загуби. Той е малко някакво такова бързо фликнах към него. Ето. 12-7. Сме 3 vs 5. Някак си го видях това. Не знам. И нищо не правя. Падаме 12-8 вече. Това Фенат го кикнахме май накрая, защото той не играеше, той седе шафка. И тук нагърбят. И да. И аз, като се опитах да смолкна врата, нали, и те ме убиха. През това време тук ме убива АВП. А не, спирам от тока на той. Точно тъй беше. И тук пушкаме. Вече Торн май беше наш. Да, Торн го взимаме. Защото аз, като взема боското, нали, ние те си го наричаме, не е хичботски уепън, но не знам, ние така се гаврим. Това е много хубав уепън, но ме радва и мога да игра с него поне. Ако не е друго, предния рун си ги настрах. И тук мрем. И аз да спамих гъта на... И то ме убива. А не. И не знам защо не му взеха АВП-то. Защото съм идиот. Този рунд го губим обаче. Ей, той ме убива. Не, той го взимам и той вече ме убива. Фу? What? Добре. Извинете хора, не помня мача. Не го помня, но само си мисля, че го помня. Той надолу на миг го оставих, защото се скрия и бях с бизон. За нас бизон е unstoppable weapon, тъй като ръшкаш изнасяш всички пътя си. Нас просто бизонът е unstoppable. И тук ме гърбят. Да, тук ме изнас. И да. И от тук насетне вече се стягаме и ги насираме. И да, това беше телефонът ми. Извинявам хора. Надам се хора. И някой ми пише по месенджер. Да, разбира се, братовчетките ми нещо ще ме питат. Да. Добре, нека си гледам мача, после ще се разправям с тях. Така. И трябваше нещо да съборя. God damn it. О, ей, това беше красив ноускоп. Много се изкефи, като го направих това. Някакво горе на Windows и ноускоп гъта. И матчпойнта, който беше доста бърз. Първи. Втори. Ама да ми го взе. Още един хед. И това врата ме взима. Турун го вземаме. Беше доста лесен и дам. И само това код, дето е най-зле от всички ни. Взе айтъм и да, пичове, това беше матч, който исках да ви покажа. Аз бях да Ботов и до скоро.